всичко това ще бъде твое и ти ще бъдеш графът на Доринхорд. За какво си мислиш? Мисля си за това колко малък съм все още и за това какво ми каза Миличка. И какво ти каза тя? Тя ми каза, че не е никак лесно да си толкова богат. Можел да забравиш, че не всички са имали същия късмет. Разказах си колко сте добър, а тя отвърна, че това е много хубаво, защото един граф има огромна власт и ако той се грижи само за собствените си удоволствия и не се замисля за хората, които живеят по неговите земи, те могат да изпаднат в сериозна беда. Затова гледай всички тези къщи и се опитвай да разбереш как се чувстват всички тези хора, които живеят в тях, и го запомни, когато станеш граф.